трябва да излезе малко кръсно. Трябва да се реже малко корка. Ще го режи? Трябва да се полива. Нека прави човека, който иска. Надявам се да е символ на промяната. Аз споменах преди малко и на пресконференцията, че всички се надяваме в Силистра да настъпи промяна, такава каквато винаги сме искали да бъде Силистра, да стане един красив и приятен за живеене крайдунавски европейски град. Защо се кандидатирате за тези избори? Защото се надявам, че когато получа подкрепата на обществеността на град Силистра, заедно всички можем да направим града такъв какъвто искаме, независимо от политическата си и партийна принадлежност. Кои смятате, че са основните проблеми в община Силистра към момента? Основните проблеми, разбира се, че са много. Това е големия процент безработица, слабото финансиране на общината, трудното привличане на чуждестранни инвестиции, усвояването на европейските проекти, които трябва да бъдат реализирани в града. Разбира се, има още много неща, които не е време на този етап да бъдат коментирани, за да не се считат като предизборна агитация в период, който тя не е започнала.